Добро утро. Един човек, когато не сме чували и виждали от близо месец. Мирослав Найденов, доскоро министър на земеделието и храните. Сега обвиняем. Добро утро и добре дошли. Дълго време пазихте мълчание. Решихте да проговорите. Защо? И ще коментираме и детайлите по вашето обвинение. Анонса ви прозвуча така, като че ли някакъв шеф на мафията е решил да проговори. Макар и обвиненията, които има в момента... И търсих журналистите от момента, в който има обвинение, да, също това си паднахте от листа на ГЕРБ. Всъщност, в деня, в който бях привлечен като обвинен, дадох обед, че докато не приключи досъдебното производство, няма да коментирам. Разбира се, за да дам и на прокуратурата възможността да си свърши работата без странични влияния или медиен натиск. А защо точно днес? Защото онзи ден видях в едно предаване по друга телевизия, ще го спомена директно, в Господари на ефира, видях, че по време на предаване на ваши колеги лице в лице се чува така команда в слушалката да не се коментира този случай. И разбира се... На въпрос зададен за делата срещу вас на заместник главния прокурор. Точно така. И това, разбира се, остави впечатление в зрителите, в мен самия, че има вид цензура, тъй като аз самия по никакъв начин не съм организирал подобна цензура. Само знаете, че когато... Вие ще продължите. Беше дадено обяснение по случая. Творческо различие между водещи и продуцента. Продуцента смята, че въпросният събеседник, не занимавайки се пряко с това дело, няма какво да отговори. Така иначе въпросът беше зададен. Защото водещия взема последното решение, какво прозвучава в ефир, защото водещия стои с физиономията си и водещия решава последно. Продължете. Но тъй като остана впечатлението, че все пак има някаква цензура, аз затова идвам точно във вас. Това е най-гледания ефир. Вие винаги, когато съм идвал и съм участвал като министър при вас, не сте ми изпестявали въпроси, пък и най-мало случай аз да не ви отговоря. Така че смятам, че в най-големия ефир съм готов днес да отговоря на много въпроси, разбира се, по самото дело, без да нарушавам определена тайна. Така че, както се казва, на ваше разположение съм. Там се твърди, че има СРС-та срещу вас, че дълго време сте били подслушвани и че обвиненията не са просто на някакви свидетелски показания, а на подслушване. Вие в тези периоди, като че ли знаехте и сте го казали в нашия ефир, че сте наясно, че Калина Илиева е била укичена с микрофони и така нататък. Знаехте ли, че сте подслушван и кога разбрахте? Аз усещах, че съм подслушван, тъй като така имаше определени ситуации, които подсказваха подобно нещо. Разбира се, имал съм и други наблюдения, свързани с външно наблюдение, осъществено от оперативни работници по мен. Тоест, сега тук ми е трудно да разгранича от това подслушване, използване на специални разузнавателни средства, кои са били законни, поискани по това досъдебно производство и кои са били незаконни, за което след малко... Тоест, вие ни казвате, че смятате, че сте подслушван незаконно от МВР? Категорично. И не само аз, и разбира се, за дълъг период от време, но ако позволите, нека да изчистя нещата с това досъдебно производство срещу мен. Това досъдебно производство е стартирало в края на 2009 година, т.е. в началото на мандата на ГЕРБ и представете си, то е продължавало, за да бъде активирано или по-скоро е държано в някаква ситуация, за да се позволи да бъде активирано в началото на предизборната кампания. Самите обвинения няма да ги коментирам. За мен са доста странни, да не кажа комични. Обвиняват ме първо в намерение за даване на подкуп. Не за даване, намерение за даване на подкуп и то към мой подчинен. И то завръщане на ДДС, аз мисля, че вашите зрители са достатъчно интелигенти, за да знаят, че ДДС-то в тази държава не се връща от Министерство на земеделието. И след като съм предложил, разбира се, това намерение за даване на подкуп, т.е. не самия подкуп, на по-късен етап съм разбрал, примерно, че този основен свидетел е дал показания, аз съм го принудил да си ги промени. С предварително написан текст. Да, това е обвинението и това е второто всъщност обвинение. А третото, още по-абсурдно обвинение, че в миналото аз и депутати, които не знам кои точно са депутатите, сме оказвали влияние за решаване на обществена поръчка в полза на определена фирма, която виждате ли загубила търга за обществената поръчка. Така, защо 3 години е стояло в Чекмедже? От 2009 година срещу неизвестен извършител. Сега, срещу неизвестен извършител и най-важното е другото странно, което ще ви кажа, което е стана факт от преди няколко дена, а то
то всъщност ще даде отговор на въпросите, които задаваме. Държано е, за да може да бъде активирано в точно определен момент. От кого държано? Различни са хипотезите, тъй като чисто практически опозицията беше тази в лицето на БСП, която извади делото, а тук веднага ще отворя скоба. Никой не провери как това дело, което по същество е секретно, то се води от специализираното звено в прокуратурата, се оказа в ръцете на някой, който може свободно да го чете. Така че преките изпълнители на тази поръчка са те. Поръчка? Поръчка, естествено, поръчка, за да бъде дискредитиран, и това е начин да бъде дискредитиран политик. Категорично реализирано. Държан ли сте от 2009 година до сега? От 2009 е държано на базата на, отново казвам, обвинения, които няма юрист, с който съм коментирал, включително юристи, които в момента са и съди, и прокурори. И да, но прокуратурата ви повдигна такива. Повдигна, защото нямаше. Вижте, прокуратурата беше поставена в ситуация. Аз, макар че изпитах жестокия жезъл на първо аз, на жезъла на прокуратурата върху гърба си, се поставяме на тяхно място. Когато някой чете на пресконференция такива дела и твърди, че има политическа протекция по отношение на виж политическа фигура, в случая министър, главният прокурор не може да направи нищо друго, освен да даде ход на това досъдебно производство. В този смисъл аз разбирам и нямам съмнение, че те са направили това заради този натиск. Какво занесохте в прокуратурата онзи ден? Каква беше тази Онзи ден занесох информация. Всъщност, в момента, в който ми повдигнаха обвинението, първоначално ми беше отказано да се запозная с материалите, или аз получих по-скоро постановление за привличане като обвиняем. След това в хода на самото досъдебно производство се установи, че материали, които аз съм предавал в годините назад, и то предшестващи тези събития, по които ми е повдигнато обвинението, тези материали не са прикрепени към това дело. А материалите са изключително важни. Те са съпътствани и с аудиозапис, на който аудиозапис е видно, че сега тук линията да не мина, все пак да не издам някаква тайна, но на записа е видно, че срещу мен се прави опит да бъда набеден. От кого? Кой е поръчителен на опита и кой е изпълнителен? Не знам дали имам право да го спомена, въпреки че в медиите се прокраднах. Казвали сте, че Калина Илиева, Калина е ясно, че е окичена с микрофони. Не, опита от страна Калина Илиева срещу свой подчинен, тъй като е бил многократен опит, в един момент той решава да я запише и я записва. Светослав Симеонов. Не, Светослав Симеонов, но нека не влизаме в подробности. Просто добре. Това са свидетели по делото и нямам право да ги коментирам. Той я записва, дойде с записа при мен. Прослушах записа на момента, веднага информирах премиера Борисов. По негово разпореждане информирах главния прокурор Борис Велчев тогава и шефа на ДАНС Светин Йовчев. Като на последните два ми оставих и копия от диска, и аз смятах, че е започнала проверка за опит да бъде набеден дискредитиран министър. Това доказва, че тя говори с някого да бъде свидетел срещу вас и да ви набеди. Точно така. И вие сте го дали това доказателство, това нещо го и премиера е бил наясно и прокуратурата. Премиера му докладвах, защото все пак става въпрос за негов министър, а на органите, на които той смяташе и аз смятах, че трябва да се обърне, това са прокуратурата, в лицето на бившия главен прокурор, т.е. на най-високо ниво, и в лицето на бившия шеф на ДАНС, отново на най-високо ниво. Кой скрил записа, що сега излиза от вас? Аз си мисля, че прокурорите по делото ще трябва да ги питат тях. Как и по какъв начин и защо най-важното. Тези материали не са прикрепени по това дело, защото тук става ясно за опит за набеждаване на министър. Първо, и вижте, другия отзвук. Разбирате скандала, който би станал, ако се докаже, че примерно министъра по някакъв начин е в някаква схема, скандала в Брюксел. Припомням, че аз като министър на земеделието администрирах всяка година над 1 милиард лева, които отиваха към земеделските производители. Така че в този случай имаше елементи от националната сигурност. И то в един много чувствителен момент, когато ние се борихме да върнем доверието на Европейската комисия. Защо е било на Калина Илиева да прави всичко това? Вижте, Калина Илиева стана с измама шеф на фонд земеделие. При ситуация, кризисна ситуация с отстраняването на министъра, първият, който ще да му бъде предложено да стане министър, е тя. Тоест, по всяка вероятност, ние щяхме да си имаме не само директор на фонд земеделие с фалшива диплома, ако това беше успяло, по всяка вероятност и министър. Така че, Не казвате на Цветанов, че има такъв диск? Що не го дадохте на него да каже, че тук опитвате да ме набедят? Знаеше и Цветанов, знаеше цялото висше държавно ръководство. И аз не мога да повярвам, че след като всички са знаели,
След като аз съм го предал лично и съм разговарял по тази тема, няма абсолютно никакво движение. Тогава това е било. И материалите. Вижте, много въпроси има, на които трябва да отговарят. Разбира се, аз за себе си имам отговор. Какви са? Сигурно е било нужно това дело да бъде по някакъв начин държано активно. И вие да бъдете държан по този начин? Така, и аз да бъда държан по този начин, за да може то да бъде активирано в точно определен момент и с това нещо да послужи за дискредитиране на политик като мен. Кой го активира преди месец? Отново казвам, аз ще кажа моя прочит. Мой прочит е, че практически го направи опозицията, тя има интерес от това, но смятам, че те нямаха властовите механизми. Нямаха така възможността да го държат първо, второ да го извадят, защото той е изваден. Кой го държи и кой го извади? Някой от властта, някой, който има по-голяма власт от мен. Кой? Значи по-голяма власт от министри. Имат вице-премиери, премиери, президент, шеф на Народно събрание, някой, който е над мен. Би могъл да има тази възможност, тази власт, за да може да държи това нещо, да го извади в определен момент и да го активира. Дайте да говорим директно вече. Дайте, говорете директно, защото мисля си, че могат да бъдат... тежки са думите, да. Аз нещо, което не съм доказал, не едва ли ще прозвучи да го кажа директно. Но аз правя тази аналогия. Продължавам и дълбоко се вярвам на базата на не само служебните ми и личните ми отношения с премиера Борисов, че той няма нищо общо. Възможно е, изключвам практически, аз съм разговарял, така и мисля, че по отношение на подобни ситуации в държавата и с бившия председател на парламента. Имал съм възможност да разговарям с президента, така че изключвам и тях и остава кръга се свива. Кръга се свива до вице-премиерите. До вице-премиерите. В кадър в момента виждаме ли вице-премиера, който подозирате или не? Имах сложни отношения с вице-премиера Дянков, но те не бяха лични, те бяха заради това, че аз настоявах. А този вице-премиер, който има повече е в кадър? Средства за сектора и не смятам, ако трябва да правя отново да продължа с моя прочит на нещата, не смятам, че Дянков е имал възможност да направи нещо подобно. Тоест да влияе на прокуратура, на следствие. Остана на един, господин Найденов. Остана един, да, и все ми се ще той да ми отговори на тези въпроси. Защото последвалите действия след това, след като аз направих мъжката постъпка, след привличането, като ми обвиняем, отидох при премиера Борисов, разговарях с него и му казах, аз се оттеглям незабавно. Смятам, че това е честно. Смятам, че това е отговорна позиция. И смятам, че всеки на моето място трябва да направи нещо подобно. Тоест, когато има съмнение, когато бъдеш обвинен, макар и да е за глупости, нали, трябва да излезеш от политика. Обяснете вашия прочит, защото имаше въпрос в нашото студио от представител на БСП към Цветанов. И той гласеше, вие ли разписахте специалните разузнавателни средства за Мирослав Найденов, той не отговори. Не знам дали ги е разписал той. По принцип разписва министъра на вътрешните работи, би могъл да го замества по това време негов заместник. Не знам кой е подписал, за мен няма значение. Факт е, че за да отговоря, тъй като аз искам честно да отговоря на хората, много хора ме срещат и ме питат. Всички казват, организираха ти го свои. Тъй като стана много сериозна обстановката, ще ви кажа, за да разсеем малко напрежението. Има един много показателен английски анекдот. На заседание на английския парламент, където знаете, че опозицията и управляващите са разделени един срещу... Застанали са един срещу друг, а не както при нас един до друг. Така един много напорист млад парламентарист, седящ на първите редове, атакувал своите политически опоненти. Много бурно, а до него седял по-възрастен. На депутат и му казал по едно време, колега, какво правиш? Колко намали темпо? Той казал, искам да унищожа врага. Нали? Сочил така на среща и тогава той го коригирал. И му казал, колега, виж, това отсреща опозицията, врага е зад нас. Много мои приятели, включително много хора от ГЕРБ, ме питат и казват, виж, ние всички смятаме, че ти го организираха твоите.
За мен няма значение. Кои твоите? Дайте да изговорим името на мен, този или на тези не, хора. Аз няма да го изговоря, аз мисля, че не е един. Вие казах, че в началото на разговора, че има незаконно подслушване от МВР. Ако сме приключили с моето дело, което наистина смятам, че... Дайте за подслушването. Вие знаехте, че сте подслушвани, давахте знаци и намеци през тези години. Около 2009 година някой ви е държал. Кой е това? Самото дело, поддържано толкова време, дава възможност за законно подслушване за дълъг период, но все пак то е лимитирано. Лимитирано е, не може да продължи 3 години и половина. А тъй като аз очевидно съм подслушван 3 години и половина, значи за останалия период и не само подслушвам, вижте, тук е много важно. Къде знаете, че очевидно, че 3 години и половина сте подслушвани? Ами, мога да съда по определени действия, правейки така определени заключения. А сега важното е, че тъй като аз сега като го говоря, хората ще кажат, виж го, той е единствения, едва ли не. Не категорично и днес. Днес аз мисля, че трябва да го заявим на глас. Ще започна от там, че политическото воайорство изкушава управляващите. Изкушава този, който държи микрофон. За съжаление, по нашите ширини това политическо воайорство се изражда в това да гледаме под завивките на хората и да събираме неопределени материали. По отношение на политическите опоненти, по отношение на своите, ако щете, защото това винаги би могло да се използва. И правейки така този поведенчески профил, защото това всъщност е целта, да се направи поведенчески профил, на вас в случая. На мен, на моите колеги, на политическите казвате, опоненти, нека казвате, само да довърша. За да могат да бъдат използвани тези профили във време. И винаги водещия мотив е следния. Понеже на нас са ни го правили, докато сме били в опозиция, ние сега трябва да го направим отново. И това се връща, и продължава. И за да не продължи, ние трябва да кажем баста. Някой трябва да излезе в прав текст и да каже царя е гол. И да каже на Цветанов: Цветанов, ти си го правил за това честното. Политическо отговорното в момента е да слезеш от политическата сцена и ако можеш да изчистиш името си. Защото тези действия, правени в годините назад, продължавайки и до днес, ако днес не ги спрем, те ще продължат. Ще продължат, стигайки до там, израждайки се в една народопсихопатия. Всеки втори българин, когато говори по телефона, да казва това не е за по телефон. От кога знаете, че сте били подслушван и то незаконно от Цветанов, когато и вие призовахте да напусне сцената току-що? И имало ли други министри подслушвани? Има други министри в зависимост. И, за да не поставям колегите си, които много уважавам. Между другото, ние бяхме един страхотен екип. Голяма част от тях в момента участват в политическата кампания. Не искам да им спомена имената. Но ние сме си го говорили. Знаете ли, че какво във всеки... Какво сте си говорили, че Цветанов ви началото, точно това, в началото на всеки министерски съвет, вместо да осъждаме неща, от които всъщност се нуждае държавата, икономиката, бизнеса, ние започвахме, отделяйки се на групички, услушвайки се включително в залата на Министерски съвет, защото не знаехме и тя колко, до каква степен не се контролира. Говорихме и споделяхме на кой какво му се е случило. И тъй като това са изключително за мен първо добри приятели, аз смятам и откровени хора, аз смятам, че те ще говорят също. Тоест, какво им се е случило? Етап, какво смисъл? Им се е случвало, как са подслушвани. Как са разбирали, че са подслушвани, да, това ли казвате? Точно така. Това казвам категорично. Тоест, вие знаехте вътре, че сте един кошмар, че вие сте подслушвани и си разказвахте. До как един категорично. Целият министерски съвет. Целият министерски съвет. Че ви подслушват незаконно. Че ни следят незаконно. Имаше случки, които се разправиха. Какви случки от нашето ежедневие, които няма как да станат достояние. Случки, например, случки на определен министър, който е бил на определено място, с определен човек, по повод да кажем вземане на интервю. И след това на този министър му се казва, бе, ти си бил там, защото много е хубава журналистката. От кого? От Цветанов. А колеги, понеже в този час трябваше да приключим интервюто, предлагам да удължим времето и малко извън сценарии ще направим със следващите гости. Предвид, струва ми се доста извънредната ситуация и бомбата, която хвърлихте. Аз не виждам, не мисля, че е бомба. Мисля, че това, което казвам в момента, хората го знаят, то е публична тайна. И някой трябваше да излезе като мен, знаеки последствията, защото аз знам какво ще последва тук на там. Много дълго съм там до тях и знам първите им три хода. Съветвам ги да не ги прилагат. Кои? Кои са? Нека да не ги прилагат. Но първите три хода за реакция в този случай са
остра реакция, след това намиране на някой, който трябва да обясни колко съм лош аз и разбира се започването на компроматната война. Борисов, знаеш ли, че ще кажете нещата, които казахте? Не знаеш ли категорично. Аз съм се опитал и съм говорил, между другото, тъй като един от въпросите беше какви са ми отношенията с ГЕРБ. Почти единственият човек, с който се чувам редовно, е Борисов. Имах и доста разговори в времето, след като ми беше повдигнато обвинението с него. Той не е съдя, че Цветанов е подслушвал членовете на Министерския съвет незаконно, както аз не знам дали е наясно. Не знам самия той и това е много важно. До каква степен той самия не е подслушван. До каква степен тези автомобили, които обръмчаха и обикаляха, защото освен автомобилите има и стационарна техника, не са използвани срещу него. Факта, че негови реплики се появиха в национален ефир, включително и във вашия ефир, е достатъчен да предполагам да прави подобни заключения. Но когато това се случва, ако някой не излезе и не каже стоп, ако други, които са били обект на това и знаят, не помогнат да бъде спрян. Кои други министри са били подслушвани? Каква е била целта? За да не ги поставям в ситуация в момента да ги накарат да обясняват, че не са. Или както ги накараха и в мен включително, когато вие сте задавали въпроси и всички ние в хор казахме колко ни е приятно да бъдем подслушвани. Това трябва да спре. За каква е целта? Да бъдат, хващат някого в крачка или дори да не е в крачка, за да го държат зависим ли? Господин Николаев, каква е била целта на Цветанов? Целта е да се съберат така наречените поведенчески, да се направят тези профили. Тези профили да служат, примерно ще ви дам пример, когато да кажем един министър е отстранен или следва да бъде отстранен. Ама да не направи после някоя глупост, той трябва да бъде контролиран. Да му се запуши устата, no. Да мълчи. Този министър трябва да бъде контролиран. На какви когато други тръгнаха, хора? Примерно, да освобождават Трайчо Трайков, Трайчо Трайков беше контролиран и преди, и след. И? За да не може за да се знае какво ще направи. Защото представете си, че направи, примерно, отиде и направи нещо подобно на това, което правя аз. В момента излезе и започне да говори. Вие потвърждавате най-зловещия сценарий. Потвърждавам го, разбира се, но вижте този сценарий. Само да ви попитам наистина много пак, за да развеселим нещата. Вие нали не падате от Марс? Нима не сте си го мислили, вие сте сериозни журналисти. Аз вчера гледах във вашето студио. Беше един главен редактор и не можех да повярвам на това, което говори. Да смята, че е нормално в една държава да се подслушва, да се подслушват главните редактори, а и самите те. Защо не можете да го кажете това? Защо не го казахте? Вие от 2009 ли знаете, че сте на каишка и че около врата ви стяга? От самото начало. От 2009 знаете, че се злоупотребява с подслушване. Естествено. Не е ли последвал разговор тогава с близкия и до днес с вас, както казвате, Бойко Борисов? Ако ние някой много може да реши сме говорили, този въпрос, това е той. И много пъти на това ни е отговаряно, че това са глупости и ние това са едва ли не някаква параноя. Не е параноя. Не е параноя и колегите ми биха го потвърдили. Искате отново да кажа, казвам, ако не е вярвал, че такива неща може да свърши Цветанов от гърба, това ли казвате? Когато сме говорили с него, той ни е казвал, нали, даже сме имали по-остри разговори, давал ни е самия, той ни е казвал, вие знаете ли какво следва, ако това се случи? Че този, който го разпоредил, отива в затвор. Вярно е, че сте се срещали с Алексей Петров да му искате съвет как да се справите с Цветанов. И че това е засечено. Не съм се срещал за това с Алексей Петров. Да, потвърждавам, че съм се срещал, но повода беше съвсем друг. Имаше отправено официално писмо от него като председател на Асоциацията на малките и средни предприятия. Не знам дали цитирам точно. Първо се срещна вицепремиера Дянков. След него, разбира се, срещахме още няколко министри. Разбира се, аз пожелах да няма публичност, защото след срещата на Дянков беше публична. Имала е среща и с други министри. Коментирали сме доста неща. И знаете ли, аз нямах мотив и нямахме мотив като министри да откажем подобна среща. Този човек може да към онзи момент, аз мисля, че и до сега той е обвиняем, но не е осъден. И това, че на някой може да му се струва странна тази среща. Тази среща беше факт. Искахте ли му съвет? Как да излезете видимо от ситуацията? Не съм му искал. Вижте, сега говорихме. Аз първо мисля, че не е коректно да коментирам подобни срещи, без да имам съгласието на другата страна. Беше интересна срещата, но не съм му искал някакви съвети по-специални. Мисля, че това не е интересно. Бяхте ли под наблюдение? Цветанов, разбрали за тази среща, ако сте били? Три години и половина каза, че е бил под наблюдение. И това не ни потвърдихте. От началото, не знам и дали и към момента не съм под наблюдение. Разберете, това е продължавало, това е систематично. И не само аз.
нашите политически опоненти. Имате ли информация за други хора извън членовете на кабинета, на които са се правили такива профили чрез контрол и наблюдение? Профилите се правиха по отношение на политическите опоненти, защото все пак други тези хора, политически опоненти. Ще разширите ли кръга? Не мога да го разширя. Не мога да го разширя. Аз смятам, че това, което пише в сигнала на... Склонен съм да допусна, че това, което пише в сигнала на Станишев, в голяма степен наистина отговаря на истината и смятам, че прокуратурата го имаше смелостта. Значи, тук е много важно, за да не се правя на герой и на мъж. Искам да кажа, че ако прокуратурата не беше започнала, защото аз самия имах също съмнение, когато ми повдигнаха обвинението, смятах, че прокуратурата е част от сценария. Когато видях последващите действия, въпреки че отново казвам, аз самия понесох пръв жестокия жезъл на прокуратурата върху гърба си. Но продължавайки напред, прокуратурата ми дава основание да вярвам, че те ще стигнат до край. Затова нека всички ние, казвам го, подкрепим прокуратурата в тези им действия. Зависим ли е Борисов? Жестоко е да го кажа точно аз, защото аз самия наистина не съм в... Възможно ли е Цветан Цветанов да държи с нещо и Бойко Борисов, както държи и министри? Възможно е самия той да е бил обект на подобни мероприятия. За това ли не би го отстранил поне на този етап? Вижте, Борисов направи една мъжка постъпка. Много силна постъпка. Когато хората излязоха на улицата, той каза, ние спираме до тук. Това наистина се изискаше много мъжество. Второ, когато се случи с мен, аз също не ми беше лесно, направих същото. Казах, аз слизам до тук. Искам да видя сега какво ще се направи. Защото, вижте, с поведението на инат, да продължиш да оставаш, освен че влачиш партията си надолу, влачиш и държавата. След като с това се занимават европейски институции вече. Добре, господин, след като се занимава Държавния департамент в доклада, и това се пише, ние трябва да реагираме. В противен случай, отново казвам, освен партията, към дъното се влачи и държавата. И аз го казвам с цялата отговорност на каква това. Каква е логиката да бъдете активиран и отстрелен, вадейки Цветанов? Защото нали това беше до тук логиката, след като вие може да дадете интервю, каквото дадете в момента. И да изобличите това, че сте били подслушани. Каква е логиката? Защото сценария беше направен така, за да изглежда, че са го направили БСП. Но в края на краищата, аз ви казах, това е моят прочит. И отново повтарям, ако прокуратурата наистина продължаваше да бъде слугинаш на МВР и не се случваха сегашните неща, аз нямаше днес да застана да говоря. Тоест, признавам, прокуратурата ви под... Не, действията на прокуратурата ми дават основание и кораж. Вие това няма ли да окажете с прокуратурата, че твърдите, че членове на правителството и да дадете детайли, съзнаели, че са обект на незаконно подслушване? Ако прокуратурата прецени... Според мен след това интервю. Да, те честичко ме викат по моето дело, дали ще ме питат само по моето или по нещо друго. Разбира се, оставаме. Прокуратурата би трябвало да се самосезира след думите, които... Предполагам, че ще се самосезира. Един детайл. Ваш колега, депутат от ГЕРБ, заяви, че е изтеглил семейството си в чужбина, защото се притеснява от вид саморазправа, че ще даде показания там, където трябва, но реално ще ги завари за страшни неща. Емил Димитров, депутат от ГЕРБ, също твърди се близък на Бойко Борисов, който изрече и още една реплика. Цветан Цветанов се опитваше да отстрани всички по-близки до Бойко Борисов. Всички негови приятели. Това е реплика, мисля, че за вестник Преса. И успя. Както се вижда, успява. Тоест, потвърждавате, че това е така? Потвърждавам го, че това е така. Поставям се в ситуацията на Емил Димитров, защото знаете, че този човек изтегли семейството си в чужбина. Това да се прави. Ами, Емил Димитров, първо ще кажа, че ми е приятел. Аз от приятелите си не се отказвам никога и категорично на сценариите, които на него се опитват да му направят, не вярвам. Второ, смятам, че той е сериозен човек. В миналото, преди да бъде депутат, сериозен бизнесмен, той няма да хвърля неща неоснователни. Нали, не ни казвате, че и вашето семейство е изтеглено извън територията на България? Да, от няколко дена моето семейство също е в... Защо? От какво може да се случи на семейството ви? Защото първо не искам моето семейство да става свидетел на това да обикалят оперативни работници на МВР пред апартамента, в който живее.
демонстративно, показвайки моя снимка, след като аз години наред съм министър и ме познават хората. Какво ни казват? Това е демонстрация на... или по-скоро опит за сплашване на определен човек. Кога се случи? И ако тези хора влязат вътре и искат да направят, примерно, обиск, искам децата ми и съпругата ми да стават свидетели. Тоест вие от някакъв психически тормоз се причинявате, така ли? От всякакъв вид тормоз направих и аз необходимото. И не само това. Да гарантирам спокойствието си. Хайде, няма да кажа живота на децата си, да не стигаме чак до там, но тяхното спокойствие. Дайте още примери за това подслушване и този ужас, който е царял като климат между членовете на правителството. Дайте пример за ситуации, при които вие сте били наясно. Това е било тема на свободен разговор между пример, вас. Така ли? Това не само той с конкретика. Това, което дам като пример, ще по някакъв начин към момента постави неудобна ситуация моите колеги, голяма част от които отново излиза, са кандидат в депутат. В момента са в зависимост. Ще дори те да влязат като депутати, имат... един човек ще ги държи в зависимост от тук насетне и това не ще се купи. Не се знае дали ще ги държи, защото ако този човек постъпи така, както трябва да постъпи и излезе от политическата сцена, той няма да ги държи. За това ви казвам и смятам, че след мен ще започнат да говорят и други. Господин и ще разправят какво се е случило. Господин Найденов, Бойко Борисов знаеше ли, че имате намерение публично да изречете и да произведете този взрив, който произведохте в това интервю? Не, знаеше. Това е мое решение. Лично смятам, че трябваше да го направя. Знам, че трябва да дам кураж на останалите, които искат и съм сигурен, че... Доказуемо ли? Господин Николаев, доказва следствието и прокуратурата. Те са тези, които трябва да го докажат. Моята работа, моето морално задължение беше да го кажа. Разбирам и отново признавам, ако не бяха категоричните действия на прокуратурата в тази посока, нямаше да го направя. Ако не бяхте отстранен, щяхте ли да го премълчите това и да продължите сте в това състояние на зависимост, за което всички знаете и е някаква публична тайна при вас? Повтарям, че аз го направих не заради това дали съм отстранен или не, а заради категоричните действия на прокуратурата, които смятам, че трябва да бъдат подкрепени в този момент. Иначе ще мине, замине, ще дойдат следващите, които ще кажат ти какви са ги вършили. Дайте още примери. Защо сте убеден? Вие давате скандалното твърдение, че има незаконно подслушване, че вие и голяма част от членовете на Министерския съвет, по едно време както всички дори. Дайте още детайли, за да не излезе, че хвърляте така общо твърдение. И не ще чакате вашите колеги да проговорят. Какви повече детайли от това да ви кажа, че ние си разправихме случки? Дайте. Да, но не мога да ви... Вижте, тези хора в момента са в листите. Как да ви кажа, че министър Хикс... Нали, аз ви дадох един пример. Има и други примери. Примерно, вице-премиер, айде да кажа, защото ще ви насоча. Нали, казва, аз съм на мероприятие в Хасково. Не, на мероприятие в Хасково, защото по системата ни отчита, че е в Гърция. Нали, коя система отчита, че е в Гърция? Коя система точно отчита? Нали, разбирате, единия вице-премиер да следи другия. Господин Найденов. Не искам да поставям в неудобно положение, примерно и президент, аз съм разговарял и с него за това. Той е бил наблюдаван. Аз съм му казвал и съм имал съмнение, разговарял съм с него. По време на съставянето на служебното правителство имахме разговор с него. По отношение на политиките в земеделието. И не може по време на този разговор ние да оставим телефоните си в другата стая и да пускаме телевизор за страничен фон. Това е ненормално, разбирате ли? Това трябва да спре. И за това го казвам. Ако това не спре, ако ние не подкрепим прокуратурата в тези им действия, ако ние на висок глас наистина не кажем царя гол, както казвам днес аз, това ще продължи. Това политическо мракобесие ще продължи. За това го казвам. Знайки какво ще направят сега, аз отново ви казвам, знам им първите три хода. Но в края на краищата аз трябва да го направя. От тук на там. И смятам, че ако се изчисти тази партия, за която съм работил толкова време, партия, в която има изключително читави хора, хора, които са работили от сутрин до вечер, така както са работили останалите министри, България има шанс. Ако тя не се изчисти, ако продължат да бъдат дирижирани и командвани и държани в зависимост, ако страха ви тая, няма да се оправим. Затова го казвам, това е много тежко. Но го казвам. Аз, този, който беше допуснат най-навътре в храма на властта.
Това храм ли е? Цялата парламентарна група ли беше по този начин под контрол, след като членовете на правителството са били... Не знам мащабите на групата, сговоря ви за мащаби по отношение, аз съм бил член на правителството. А групата, дали и по какъв начин, нямам представа. Кой ще ви се обади пръв сега след това бомбастично интервю? Сигурно някой ваш колега, интервю. За да искат да дам интервю на друго място. Ще бъдете по първите страници на вестниците утре. Аз съм бил, госпожо Цолова, достатъчно и време. Не го правя заради това. И ще бъдете първа новина в електронните медии днес специално. Не го знам, не знам кой ще ми се обади пръв. Бойко Борисов, но аз казвам, нямам представа. Ако ми се обади, това е негова... По вашия прочит, разграничавате ли Борисов и Цветанов по отношение на вините? Използвам тази дума, защото това е обвинение за тежко криминално престъпление. Разграничавам ги, категорично казвам. Аз с Борисов, освен служебни, съм имал и приятелски отношения. Имал или имам? От него зависи, аз не съм променил с нищо мнението си към него. Как Цветанов превзе партията от Борисов, ако това, за което говорите, е точно това? Категорично и то по начин, отново повтарям. По този начин, държайки в зависимост... Как хората стана? Как Цветанов издърпа Киремчето под Борисов? Вие ми твърдите, че реалната власт зад кулисната е в ръцете на Цветан Цветанов от 2009-та насам, от началото, от което ви твърдите, че... Дали от 2009-та нямам представа, но факт е, че тези действия за събиране на информация, за използването на тази информация по начин удобен и угоден, нали, го превръщат в това. Ние се превръщаме в ситуацията днес и отново повтарям. За това да не е схема, вече влизам аз в конспирация, Борисов да иска да се освободи от Цветанов, включително и през вашата. Да, за да тази схема да, така, да я разсеем или тези съмнения. Ако не ме е пратил той тук днес, категорично отговарям ви на въпроса. Не знае, не ме е пращал и това не е негов сценарий, за да бъде отстранен Цветанов или за да бъде помогнато да бъде отстранен Цветанов. Това е едно откровено изявление, защото някой трябваше да го каже на глас. И тъй като никой вие няма мълчахте, да посмея... Търпяхте го това и като се стигна до тук... Нали, разбирате, че когато сме част от един екип, когато вървим в определена посока, много трудно може да се случи това. Това е престъпление. Извън всякакъв дали е престъпление, сценарий сме и няма дали как е да продължи това интервю. Дали е престъпление? Ние, понеже много свикнахме в България последните години да раздаваме присъди от екран, това ще кажат тези органи, които аз отново повтарям. Аз имам най-малкото основание да адмирирам прокуратурата, защото отново повтарям. Аз пръв отнесох големия шамар от нея. Но нека да дадем на тези хора шанс и на новия главен прокурор, който наистина може и дано успее. Дано успее в тази си посока, ако той не разчисти тези схеми, ако той самия в прокуратурата не се разчисти. Благодаря ви. Мирослав Найденов, едно интервю с... Една дума, може ли дължите ми? Не очаквам. Една дума по повод на тези хора, за това нещо, което прави години наред. Правят се опити в последните дни да се махне наредбата за палмата в сиренето и водата в пирешкото. Нека призовавам служебното правителство да не отстъпва от това. Това нещо ще се плати със здравето на хората. Това е една мисия, за която съм се борил години и ще продължа да се боря. Ние и нашите деца да ядем здрава и чиста храна. Така че призовавам ги, нека да не правят отстъпление. Разбираме, че лобито на този бизнес е много силно. Но, колеги, това е за здравето на нашите деца. Удръжте, ако можете. Благодарим ви. Скандално интервю на Мирослав Найден.